Здравейте! Днес ще се потопим надълбоко в структурата на най-големия, а може би и най-подценявания орган в нашето тяло – кожата. И нека да започнем с нещо наистина зашеметяващо. Само си представете, в едно мъничко парченце кожа, широко е 2,5 см, се съдържат около 19 милиона кожни клетки. Невероятно, нали? Да, тя е много повече от просто една обвивка. Всъщност, тя е един динамичен, жив щит, който играе безброй роли, за да ни поддържа здрави. Но за да можем истински да се грижим за кожата си, първо трябва да разберем нейната сложна архитектура. Нека се гмурнем точно в това. Ще направим едно пътешествие отвън навътре. Ще разгледаме всеки от трите основни слоя на кожата и накрая ще видим как това знание може да ни помогне да се грижим по-добре за нея. И така, нека първо оценим колко сложен всъщност е този орган. На пръв поглед изглежда просто, но всъщност е един оживен микроград. Освен милионите кожни клетки, тук се намират и меланоцити. Това са клетките, които произвеждат пигмент и придават цвета на кожата. Имаме и хиляди нервни окончания за усещания и кръвоносни съдове, които доставят хранителни вещества. Всичко това работи в перфектна хармония. Продължаваме напред към първия слой от нашето пътешествие. Онази част, която виждаме и докосваме всеки ден. Този най-външен слой има, да кажем, три основни отговорности, които определят как взаимодействаме със света около нас. И така, най-важното е, че епидермисът действа като нашата лична фронтова охрана. Освен това, кожата е в постоянно състояние на регенерация. Само си представете, тя заменя около 40 000 стари клетки всеки един ден. Това означава, че на практика получаваме изцяло нова кожна повърхност на всеки 30 дни. Слизаме едно ниво по-дълбоко към дермата. Тя, между другото, съставлява около 90% от общата дебелина на кожата. Именно тук се намират двата ключови протеина, отговорни за младежкия вид на кожата. Колагенът й придава здравина и структура, докато еластинът осигурява гъвкавост и способността й да се връща в първоначалната си форма, предпазвайки от бръчки. Този слой е истинската работилница, която съдържа механизма за всичко, от усещането за нежно докосване до растежа на косата. Това е вградената в тялото система за предупреждение и удоволствие, която позволява безопасно взаимодействие с околната среда. Ето как кожата помага за поддържане на баланса, като охлажда тялото и същевременно го предпазва от поемане на твърде много вода. И така, стигнахме до последния слой – основата, която свързва кожата с останалата част от тялото. Този мастен слой служи едновременно като възглавница, съединител и изолатор. Представете си го като естественият амортисьор на тялото, който прави потенциално сериозните наранявания много по-лесно управляеми. Този слой работи неуморно, за да поддържа вътрешната температура на тялото в един здравословен и стабилен диапазон. Добре, но защо е важно да знаем всичко това? Всичко се свежда до осигуряването на правилната грижа за правилния слой. Основният проблем често е липсата на знания, което води до неефективни или дори вредни навици в грижата за кожата. Но когато знаем какво прави всеки слой, можем да преминем към един много по-интелигентен подход към здравето на кожата. Този трислоен подход ни дава ясна рамка. Първо, защитаваме епидермиса, външната бариера. Второ, подкрепяме производството на колаген и еластин в дермата, за да запазим стегнатостта. И трето, поддържаме хиподермата отвътре навън, чрез балансирано хранене и добра хидратация, защото здравето на кожата започва отвътре. И така, след като вече разгледахме тази сложна и жизненоважна система, остава един въпрос. С това фундаментално знание, какви по-информирани и целенасочени избори могат да се направят, за да се защити и подхрани този невероятен орган?